продължаваме търсенето си с всъщност правилното развитие и то е да се върнем в село Арни в другия свят обаче. То всъщност това е другия свят, он е единия свят. Сложна работа като цяло. Идеята обаче е да говорим с един дядко, рибар, който ни дава който ни дава варианта да ни заведе до острова на водния дракон. Идеята е, че по този начин ще се умеем да стигнем до там, иначе нямаме шанса. Ето го и него. О, това си ти, Сърч. Добър ден, а? Хубав ден, нали, а? Казва той. Как е твой ден? Какво има? Искаш да те заведа до острова на водния дракон? Е, не е прекалено далече. Ще те заведа там за 100 злато. Да, вземи ме. Сърч плаща 100 злато. Чудесно! Тръгваме ли? Айде! Интересно е, че острова всъщност наистина не е далече. О, вау, колко е красив. Хо-хо! Доста отдавна не съм посещал острова, но неговата красота не е избледняла. Но има нещо странно, не виждам никакви феи, които обикновено танцуват наоколо. О, извинете ме, има малко село на феите на този остров. То трябва да е точно отвъд езерцето. Не зная какво ви води тук, но е най-добре да попитате феите, ако искате да научите повече за това място. Междувременно аз ще съм наоколо и ще ловувам риба. Това място е чудесно за риболов. Интересно ми е, ако излезем, връщате се вече? Не все още. Дайте ми почивка, нали? А не, по-скоро дайте ми сигнал, когато свършите. Окей, Сърч. Интересно ми, проблема е, че не мога да сменя телепортър. Проблема е, със сигурност трябва да се върна в селото. Оки-доки, нека се връщаме тога. Ще видите още два пъти анимацията. Искам да сложа моята фея при партито за сега. И всъщност бих искал да си аранжирам двама нови герои, просто е така за да тествам. Не ми хрумна, но да, това е нещо, което искам като интересна добавка да направя. Упс. Сега. Елементс. Разли да видим. Разли е доста назад с кръвта. Но пък има доста елементи. Кой е типичният елемент на Разли? Всъщност, я да... Я да сменя партито. Интересно ми е Пипи Разли, ако сложа.
Това парти ще бъде трагично. По всяка вероятност. Айде да пробваме новите персонажи. Не очаквам много, от сега ви казвам. Зелен и бял персонаж. Пип няма да бъде сложен тогава, щом е бял. Моя грешка. Лучия ще сложим. И тя не ми вдъхва толкова доверие, колкото ми се иска, но... Нека да пробваме. Зелено момиченцето. Бушбашър плюс едно ще стане бушбашър плюс две. И тук ще сложим някой по-висок левел скил. Прямо магма бомб. Няма да е зле. Тя има два пъти магма бомб, което е супер. Също така Free Fall за теб. Нямате хилинг, а? Turn Yellow напълно безсмислено. Turn Black не е толкова безсмислено, но ако мога да имам и един Sin Heal ще е добре. Често казвам, дори да не е Sin Heal. Heal едно между другото. Антидотката е... Хил минус едно не е толкова зле. By the way, таблетки. Разли, какво има на първи лео? Cure, Uplift, Bash, така. Aerosolcer. Cure плюс едно. Remove. Ще ги заменят, айде. Супер. Не ми е толкова лошо отрядчето. Всъщност я да си сейвам. Както винаги аз, знаете ме. Не мога да се въздържа. Село Арни да бъде. Упс. Само че ми е интересно. Да, това беше. Просто съм бил в транзиция, окей. Забрал съм си контролите. Айде, 100 монети още. Но си струва. Знае, че не е далече, но да се върне човек тук, нали, да отивайки напред-назад е малко множко за човек като мен. Ако не нямате нищо против, ще отида там и ще си половя риба. Окей. Добре, това е интересна зона, защото така отиваме на указана предварително локация. Окей. Естествено, че няма да е толкова лесно. Първо разкриваме цялата дясна зона. Разбирам. Окей. Аква бол. Това си е скил 100%.
Тук ще забързам малко. Просто анимациите не са в някои ситуации са доста бавни. Ice Blast, опа. Ще се случва това да паузирам без да искам вместо да отворя менюто, защото... навици от други игри, които играя успоредно, винаги ми се бъркат такива работи и е малко тегаво. Aqua Volume. Интересно ми е... Ice Blast е 4 плюс 4. Магма бомбата ще заменя с Ice Blast. Другия вариант е да не е магма бомбата. Магма бомбата си остане. И Ice Blast да отиде при Лучия. Тъй като... тя има доста... много магма бомби. Ами в общи линии и двамата ми герои са доста слабички като кръвчица. И подозирам, че ще е трудна задача да се справя с тях, но нека проверим. Тук май можех да използвам телепортер. Ако знаех, че ще има такова. Всъщност, да, мога да използвам телепортер на тези местенца. Това е супер. Поне няма трябва да се връщам. На тези слотове ще мога да го ползвам винаги. Сега, селото на фейте. Селото на фейте. Селото на фейте е... Фейсел ще го наречем даже. Или ай не, Фейри Вил е достатъчно окей. Защо това? Розета, всички? Не, не може да бъде. Точно когато си мислехме, че е рядко да видя човек на толкова отдалечен остров, вие изведнъж пристигате. Вижте само този остров. Неговата красота е перфектна за новия ни дом. Прекалено хубаво е, нали, за тези шивани феи. Вие хора ни научихте, че светът е изграден на мъртви тела, на другите видове. Сега се махайте заедно с феите към дълбокото море. Те убиха всички. Разли. Това е Разли. Нали си окей? Аз съм окей. Къде е Розета? Джуджетата я взеха в пещерата. Бързо, Разли. Розета се нуждае от твоята помощ. Добре, сега е време да ги разцепим. Даги Дорф. Добре. Фотон Бим 2. Нека да се пробваме. Би трябвало да го убия на един път. Точно така. 8 демидж, страхотно. О, тройката удря и двама съперници. Но мисна.
Интересно, окей. Аква Бол. Или Раз Стар по-скоро. Тъй като в крайна сметка той е жълт. Това ме устройва доста. Ай, Санта Лучия. Ами, Pin-Up Girl може би е най-добрият вариант. Защото е черна магия. Няма да го убия най-вероятно, но... Сърч ще успее. Интересно. Така и не оставих точки за лечение, което може би ще трябва да направя. Ще трябва да избия доста джуджета тук. Просто е така. Ото това е едно самичко. Електроджолт. Истината е, че... Буш Башър е достатъчно окей, после ще мога ползвам точките за лечение. За жалост ще отидат само в него. А не, Cure Heal идеално, той има две магии. Никога ли няма да разберете, вие не се наслаждавате на богатството на природата по начина по който ние се наслаждаваме. Махайте се. Аз от друга гледна точка се наслаждавам на богатството на това да ти сцепя главата. Пичага. 100 демидж. Я им разли. 9. Мис. Редовния номер. Редовния номер, Раз Стар обаче. Раз Стар е достатъчно добре. Изглежда са промотирали това да взема разлив от екипа. Хо-хо, колко... Предизвикателно ли? Какво казва той? Вие трябва да умрете в дълбините на морето, заедно с феите и мръсните хора. Ние сме мръсните хора. Или аз нещо не съм разбрал. Както да е. Направихме от джуджетата... Направихме от джуджетата раса, която мрази. Не, Буш Башър. Аре де. Малко са тромави менютата понякога. Добре, най-после вкара тройката. Интересно ми е Буш Башър плюс 2, колко ще вкара. Дали е по-добър от Раз Стар? Ами не е, между другото. Раз Стар си е по-добрия скил. Може би зависи от елементите, всъщност, но...
Хей, събуди се, моля те, отговори ми. Защо? О, защо? Разли, ти си жива, но... Но... Всички други са... Какво да ги прави човек? Са окей. Отвътре трябва да изляза някакси, за да взема ковчега навън. И другото имаше един ковчег долу. Предполагам, че ти от вас, които гледат сега епизода, са полудели да... Вика, че съм го изпуснал. И аз наистина бях. Но... Нимбъл, какво е по дяволите? Не това. Елемент. Юс, не... А окей, трябва да е, може би. Нимбъл е син 4 плюс 4. Temporary increases physical evade. Не съм сигурен, че ми трябва допълнителен evade skill. Това джудже тука обаче. Има ли как да стигна до него? Да, има. Вие, човешки копелета, как смеете да осквърнявате нашите земи, нали? Нападнаха Разли, даже с две атаки. Окей. Тази фея не я знам. Сега. Отиваме в централната пещера. Наляво трябва да имаме абсолютно задължително място. Хм, знаете, че ще дойдете. Сега ние трябва да се конфронтираме с вас, глупаци, отново. Предполагам, че това е съдба. Това ще приключи тук с вашата смърт. Умрете, гадни хора. Хай-хоу Корос. Подпукаха ме с атака. Много неприятно. Много са джужетата. Мисля, че най-добрият ми вариант са магма бомбите. Рекавър ол от Разли. 100%. Всъщност, знаете ли какво? Няма масови маги. All enemies, Graviton 1. Искам да пробвам Graviton, защото тя е и черна като цяло. Би трябвало да е супер. Би трябвало да убие поне 2-3 години. Или пък една. Ако убие тази... Супер. Хай-хо, Warcry, окей. Recover all. Няма как да пропусна. Разли, много добро лечение. Да, от тук нататък вече би трябвало битката да е моя.
Добре, сърч ме поудариха. Чуя се дали ако го мел на този още един път, ще успея да го съборя. По-скоро не. Да, по-скоро един път с тази атака. Не, не успях за жалост. Single enemy има атака. Bush Basher обаче. Някой от тия само да го съборя. Добре. Defend. Естествено, че нападнат Surge. Electro Jolt поразли, която е дефенднал и е зелена обаче. Растар. Добре, и Лучия сега като финален човечец да нанесе атаки. Истината е, че ако изпусна, ще е по-негативно да съм направил това, но окей. Интересно ми е дали ако дам... Не, то пък тя няма зелена атака. Пинъп гърл ще е окей. И ще имам две точки за лечение. Останали, които най-вероятно ще ми трябват за разли. Макар че Сърч има възможности да лекува. Добре, това беше битка с джуджета, спечелена от нас. Повиших ниво и това ми дава още едно умение на Сърч и разли. Каква сила, не мога да позволя на нашия клан да бъде победен тук. Следващия път. Следващия път ще бъде вашия последен. Елате след нас, хора. Ако искате да спасите фейте. Отстъпвайте. Тауров, Бердров. Така... Я да го кейтнем още два елемента. Подозирам, че наличието на черен елемент няма да е вредно, но за жалост нямам много такива, които са за първи лео, освен Gravity Blow всъщност. Наличието на черен елемент няма да е вредно, нищо, че ми е противоположен. Photon Ray, наличието на бял елемент също няма да е вредно, пък за разли. Малко разнообразие на персонажите. Я тестваме тука пещерата. Йъп. Това е другия ред. Слизам така набързо по стълбата. Интересно ми е, тука ще падна някъде отвън, нали? Не, но тука е продължението. Разбрах. Тази битка ще я водя на бързо, на бързи обороти. Като цяло тези битки сега ще ги проведа на бързи обороти. Вау, окей. Не се и се ми по двамата, това е много яко от страна на разли. Двеста и осем. Magic Ring. Интересно ми е дали го е респаунал. Не, може би.
Не съм на 100% убеден тук. Аха, окей. Тук ще отида на място, което няма никакво значение всъщност. Йоп. Така, Magic Ring. Всъщност, разли може би? Или пък не разли. Лучия. Improves Magic Power. Това и трябва много. Най-интересно е, че тук може би има някакво място. Или пък не. Като цяло тия пичаги не са важни да ги бия, защото истината е, че не очаквам много опит от тях или нещо такова. Да не кажа никакъв. Чекпоинта естествено. 3 съперници. Отново мисове. Може би е добре да почвам с разли. Заради нейния левел 3. Тя има страхотен левел 3. High res. Defense temporarily increased. Интересно ми е да тествам free fall. Trap. Нямам никаква идея какво стана. Enemy no. Какво значи no? Както да е. Това може би и за срещу босове. За сега само си изхъбих хода, но все тая. Ще го тествам срещу босове. Ето ми сейф. Да лаверка си е. Тази пещера не е. Това съкровище е мое, няма да се откажа от него. Никой не те пита да се отказваш от него. Ние сме отказвачите. По-скоро сме вземачи, не сме отказвачи, хайде. Така да го кажем. Пак забравих да атакувам първо с разли. Може би не е лоша идея да сменя партито и разли да води, ако е възможно. Интересно ми е Bush Basher сега дали ще вкара брутален демидж. Не е зле. Предполагам, че е бил заради елементите в една битка. Кейли Дрес. Лучия може би. For female. Окей. И сам се досетих. Така. Упс. Телепортъра между другото. Дали ще му изиграя ролята, която искам? Окей. Да. Разли ще води партито сега в момента. Идеята е, че така тя ще атакува първа и няма си забравям. Което ще си струва.
Защо искам Разли да атакува първа? Защото тройката и атака атакува всички. Мис и на двамата, чудесно. Точно това иска да стане, естествено. Иска да мис на всички, що да не искам. Но тройката и атака е много силна. Особено срещу по-големи групи съперници. Естествено, в един момент, ако имам не чак толкова много герои, имам оборотни елементи, може и да си преправям партията, така че да съдържат елементите, които ми трябват за конкретна зона. Окей. Ето ги моите врагове. Значи сте стигнали до тук, но вие няма да ни откриете толкова лесно и да ни победите. Ние ще изравним резултата едва ли не, като за това, че вие заличихте хидрата, че ги накарахте да изчезнат и заради смъртта на нашата земя, нали, едва ли не, с вашата смърт по-скоро, да. Окей. Това е истински враг. Интересно ми е Хай-Хол Танк. Е, това имах предвид. Това е много брутална атака. Хай-Хол Танка ще е това, което ще атакувам. През цялото време. С сърчета атакувам страничните джуджета всъщност. Елемент шот. Лучия отново ще отнесе. Уау! Убиха я директно. Нямам съживяване тука. На тези герои. Това беше нереално просто. Това беше супер нереално. Сега дали ще ударя масовата атака е въпроса. Окей, ударих едната. Само с двама герои. Лошо. Хайрес. И това не е идеално, но какво да правиш? Елемент Шот Син. Срещу Разли, нали? Десет и пет. Скандално е. Сложихме и малко точки отгоре. Проблема е, че още в първия ход ми бутна важна
клечка, дет се вика. Я да им синия елемент сега, дали ще го накаже. Не е голям демидж. Може би трябва да заложа на зеленото, но сега имам син елемент. Аха. Сърч мо излекува. Я да пробваме с аквабол. За жалост ми снайперирал очи още в самия началото на битката. И това не ми хареса. Я да пробваме кюр. Съм сигурен докъде ще стигнем в тази синя битка. Сега ще убия Разли. Йъп. Бях скъперник при лечението. Елемент шот червен. Срещу белия сърч. Да, разбрах. Разбрах посланието. 65, интересно. Тук моля си позволя малко своя воля. Песей две, окей. Не мога повярвам. Чува си тази битка да се пром ли да изводя. Май ще се пром. Това е масов бараж, 25 демидж, окей. Зелен елемент шот, с обратния му елемент, точно. Да, разбрах, просто трябва да сменя партито. Ще оставя Разли между другото. Ще оставя Разли, просто ще сменя с... С кого? С Кид, може би. Няма да се бавим. Директно се впускаме в играта. Интересно. Разли отново ще води партито, но Кит ще замени Лучия. Мога ли да сложа допълнителен елемент на Кит? Дам. Може би зелен аеросолсър или нещо такова. Ами нека да е зеления аеросолсър в крайна сметка. Освен ако Кит няма възможност да алокейтне някой от левел 2 елементите си там, но не. Или всъщност има възможност, да, има. Чудесно е, че има метеорит, но всъщност аеросолсър ще ми е по-полезен като горния левел. Така. Сега просто трябва да избият тези така шмекери. Един ден ще ги оцеля даже.
Кейли дрес. Я да им екуип. Ти маник. Ще я носиш. Така, същия диалог. Сега танка. Интересното ми е за мен дали ще успея да ги съборя уния двамата само от странишния демидж. Като цяло няма се занимавам с тях, защото те не са достатъчно много за да създават проблеми. Просто подпукам танка от сами началото. Мис на танка, окей. 7 демидж, той е нещастен като цяло. Въпросът е, че съперника му осипва брутални количества демидж. Без особено много което да мога направим ние елемент шот. Елемент шот само не срещу кит, моля те. Срещу разли. Дали ще оцелее въпроса? Оцеля. Добре, тук нямам право на... Frozen can't move. Вау. И сега какво правим? Тука нямам право на грешки. Явно и това ще трябва да взимам предвид. Хит със слабичък демидж. Ice Lance. За жалост нямам лечение. Магма бърст едно. Чува се за магма бомба евентуално. Все ще трябва да ги съборим, а с замразена разли, която може би няма изглед да бъде размразена. О, не. Това е нищожен демидж. Да, тази битка е загубена. Направо я спидъпвам. Не вярвам в нея. Кид. Другия вариант е да оставя разли да покяса и след това да я ревайвна, може би. Хита е така, така, така има нисък демидж. Магма бърст. Нека да пробваме. Стой 15 е добре. Разли не трябва да покясва тогава. Щом вече се съживи. Мис. Риск. Оправдан. Елемент. Хил на себе си. Честно казвам, това ми е най-добрия вариант. 79 е окей. Шит. Естествено. Колкото да ми намали процента шанс, нали? Сега ще игра с кит. Кит е важна, защото мога да е рекавър ол.
това е кое ще направи. Ой. Разли също го има. Сърч между другото един магма бомб. Дали ще събори джуджетата е добре. Да видим. Събори ги. 31 на танка не е толкова добре. Буш башър плюс 2. Тук имаме голям шанс. 174 е брутално добър демидж. Сега хайрес. Апхивал плюс 1 или магма бомб. По-скоро аквабол. Няма добри магии разли. Елемент шот. Само да не е срещу сърч. С този черен елемент. Окей. Разли не е също толкова добър вариант, защото тя е малко крехка. 86. Би трябвало да мога да излекуваме. Кой ми е най-големия хилинг? Той е използван. Така. Магма бърст. Това е демиджа, който ще мога налея. В противен случай трудна работа. Седем две. Окей. Успях да я взема тази битка. Не беше лека. Още един скил и то левел 4. Ни и пат също така ми дадаха. А, такава сила. Ние бяхме отблъснати от земята си отново. Няма ли земя на тази планета, на която мога живеем в мир? О, богиню на съдбата. Защо ни раздаде такава ръка? Тази гора все още не е мъртва. Хидрата все още не е заличена от земята. Тя имаше свое малко, въпреки че то все още е малко, гората все още е жива и ще продължи да тържествува, нали, да расте. Малко хидренце все още има надежда останала в гората. Въпреки това вие убихте хидрата. Нищо не мога да направим, за да променим това. Но миналото няма да се върне. Ние също можем да продължим напред, ако... ние също не можем да продължим напред, ако останем хванати в капан на миналото. Ние ще се върнем в гората отново. Чао, хора. Ние също сме прегрешили. И за този грях ние ще трябва да изкупваме до края на живота си, нали? Ще трябва да изкупваме този грях. Някой ден, нека се надяваме, че нашите деца на тази планета ще може да живеят заедно в мир. Сестро Розета. Разли. Тя твоята голяма сестра ли е? О, това ти ли си, Разли? Ти си окей. Да. Аз съм сестро. Аз съм Разли. Най-после успях да стигна до вкъщи.
Но с селото всички... Защо има хора на този остров? Разли? Тези... хора ли те доведоха обратно? Да, те ме откриха в гората. Ако не бяха те, аз нямаше да... Значи тези хора сте спасили. О, сестро, всичко е наред. Моля те, дръж се малко. Аз ще бъда с теб. Съжалявам, Сергей. Сърджи по-скоро, не Сергей. Сергей е друго. Нека да остана с Розета за малко. Така. Еми Ники, човек. Или пък Лучия. Айде да пробваме Лучия. Отново да я върнем. Искам да си сейвам обаче, за всеки случай. Сърч, не сме приключили още. Прекалено рано я се върнем. Нека да вървим, Сърч. Водният дракон е точно напред. Ние още не сме завършили той, за което сме дошли. Шър. Дано не се бием с него. Дано не се бием с него, но... За всеки случай ще сложа допълнителните елементи. Така. Upheaval плюс 3 е добре сякаш. Или Electrobolt. Тук един нимбъл. Е така, да има. Лучия, най-после. Левел 4, още един. Електроболт. Добре дошли, хора, човешки деца, нали? Сега елате при мен. То по-скоро добре дошли, човешки деца. Сега елате при мен. Трябва да е някакъв тътнеш глас. Не се, няма нужда да обяснявате. Аз зная вече какво търсите вие. Няма за какво сте изненадани. Това е дреболия за спящия, за спящите дракони, които са бродили в тази земя за векове. Планета Пайер е земята, която търсите. Тя е дом на огнения дракон. Освен ако не изгасите ярките огньове, това ще е трудно, трудно пътешествие. Вземете това, деца на хората. Моят дъх може да замрази дори кипящата лава. Сърч му беше даден Ice Breath. Вземете и моя подчинен също. Ще бъде полезно срещу огнения дракон в планината Пайер. Фрог принц. Жабешки принц. Ще промениш ли света или ще промениш ли себе си? Също така. Ще живееш ли с майката Земя, с майката планета, нали? Или ще се обърнеш... Ще обърнеш гръб на планетата и ще се опиташ да тръгнеш по свой път. Те казват, че те са били прогонени от гората, от хората и са тръгнали надолу към острова, така че хората са виновни. Заради вас, хора, нашето село, нашите приятели са били, са станали жертви, нали? Защо не могат хората да живеят в хармония с природата?
Защо продължават да се държат по начина, по който го правят? Не виждате ли какво, до какво водят вашите избори в бъдещето? Защо? Защо? Разли, ти си фея. Така че ела с нас. Няма нужда си с тези хора. Съжалявам, не мога да се върна в селото. Аз все още съм фея, но... Но аз също съм приятелка с Сърджи и другите. Не мога да ги предам и да се върна. Сестро, прости ми, аз напускам този остров. Ние причинихме достатъчно проблеми за всички. Няма начин да останем тук, сега. Чакай. Дай това на Разли. Дай го директно на Разли, ако искаш. Това е от Розета за теб. Благодаря ти. Уисп Кейп. Чудесно. Този остров е твоя дом. Сега и завинаги. Когато опознаеш чувствата си, ела обратно при нас. Твоята голяма сестра винаги ще те чака тук. Сестро, моля те, бдинат сестра ми, въпреки че е трудна раздяла сега, времето да заличим болките и да поправим сърцата е дошло. Едва ли не. Така. Между другото, екип. Тогава ще го екипираме на Разли, на която дадахме скейли дрес, но Уисп Кейп е по-добрия ми вариант. Определено. Екип. Скейли дрес на Кид. Колко па да й приляга скейли дрес на нея, но айде. Ни пат имаме вече. Два ни пада ще имаме, сета. И запазваме. Това е края на този епизод.